Типове играчи в уличния футбол. Част 1. Лъгнете и се абонирайте за каналата част 2. Който винаги го е страх от топката, нека да видим. Шестера. Спасиха! Роналдо Фена. Кривия. Надъхания. Пази бе! Та пак 6-3 за нас е, бе. Човека, който винаги си измисля оправдание да не му вкарат гол. Чакай, връзвам се, няма гол. Засада, няма гол, засада, няма гол. Това беше от нас, хора. Абонирайте се за част